кога спите? Аз съм въргията. На колко години си? На 5. Аз съм на 5. Аз на една година. А, И аз не на къде е спирката? Там Ето долу. долу. Къде бе? Ето е. А, къде бе? Долу е. Кой ти обичаш? Нина. Аз Ти? на Чапова. А, ти как каза? Нина. А, добре. Чакай да видим тази Зоя какво прави. Чакай. А, добре. Ще отидете ли на спирката сега? Да. Какво правите, бе, младежи? Пушам джигара. Къде ви са цигарите, бе? Ето ги. Ето ги. А, добре. Чакай, рам ги. Не, чакай малко да видим Зоя какво прави там. А Зоя прави чекика. Чакай. Къде е спирката? Там долу е. Там е. Да, е. А, добре. Ай, край.